Здравейте, от тук аз съм Овра Гейминг БГ и тук се сменя Илан 12, който след малко ще влезе в привет сервера Nethercraft. Ага. Това е епизод 2. В този епизод мисля наистина да направя една ферма и после мисля тук са ми фермите. Там имаше, или там беше едно островче. Там мисля да ми е къщата. Аз съм много тъп, бе. Извинете за това. Какво си извиняваш? Слагам една редица купчета нагоре. Слагам до нея друга. И после забравям да щупя едната, като съм стигнал вече долу. Така. Сега. Това е Илан 12. Взимам един стак такова. Посъбрах малко дърво. Сега да направим... Помежду другото съм си направил ферма за крави. Браво! То не е точно ферма. С 300 зора ги докарах от... натам има един остров до тука. Или не, ето този там. Да, от Недъра, нали ти казах, че умре. Падна, аз запалих се в огъня. Ето от този остров там. Добре, сега. Няма да бъде скайп, защото се ще ми спомня. Да, той има нов скайп. И 3 минути. Са. Какво ще ми трябва? Ще ми трябва дърт. Аз целият дърт го дадох на... не, тук има малко. Аз дам малко. Да, на мен то не ми стига. Аз дам малко, да можеш да опитате всяка близо. Добре, това не е нещо особено, ама набързо го направих. После си до фермата ферма. До форма. Сега къде да е? Ето, тук ще е. Две, три, четири. 3, 4 и не ми стига. Али, наспамих на госпожата си, че имам нов скайп, че е бързо е. Маля, ужас. Али, ми трябва госпожата ми. То маля. Аз направо отивам до вашата къща да си взема дърт. Чуй за малко. Направо отивам до вашата къща. Госпожа ми това влезе. Ма какво ме интересува? Интересувате тебе. Сега едно пишеш на учителката си, това нов скайп добавете. Нормален съм. Готово. Айде, бизън сърва. Маляк. Само ти. И той гарен бил сървъра? Да. Тук някъде имаше един гаст. Айде, не мога случим. Го е гаста, fuck you. Не! Дръж го! Не! Дръж го! Фейлнах. Изяж го. Фейлнах. Да, видях. Да, хора, спирам клипа на пауза, докато си взема айтемите. И здравейте, от тук, отново сме тук. Взех си айтемите. Сега съм 2 сърца, бе. Че? Сега нагоре те разкачвам, ке драпам. Да, към моя портал. Още един газ ми трябва. What the fuck, човек? Убивам, сега няма спомня на газто. Невъзможно. Не знам. Тя поне се сложа на сенченка, да също не виждам. Oh my god, човек.
Хора, вижте колко пъти умрях. 2. Ако бур. Човек, но съм чакал се па не мога да видя ти котели. Ага, видях котели. А тук май. В клип си е. Майка ти шива. В клип си. То ще гръмне портала. Цели. Ти гледай да не го гръмне, че чебе майката. Бе, аз не мога гръмна, бе. Бате къв то газ, бе. Аз съм. Викам Аз не знам как да е при тебе. Еми... Тук гледа някакви блокове се качва, значи тук я се... Да, с дърта. Я падай, бе. Я се качва на зърт и идвам. На ти дърт, нали, искаш дърт. После ще ми дадеш. Сега къде? Как къде, бе? Ага, тук на някакви стоби. Окей, на. Тя че съм... Окей. Опа, кой да мече, дай ми. Че няма друг. Не ми се прави диаманти мече. Сега декон, твоята къща ли кеш? Аз отивам в моите къщи, ти. Ти направи ли къща? Къща не съм направил, отивам на островите ми. Май ти хелпна да направим някаква къща. Не, аз другия клип ще правя къща. Добре. В епизод 3. Според тебе пигменти от какво умират? От водата ли? Откъде я знам? Щом не умират от това, значи умират от водата. Време път да тествам, къде е в портал. Да, ама тук вода не мога да се поставя. Аз ти викам, като е в портал. Той има и такива деца поставя в къв портал ми. И после се чува, защото съм непълно. Спокойно знам пъти, точно. Ако се помня. Ако после трябва да направи някакъв тунел. Тук ако го направиш ще бъде по-добре, защото тук виж не мога да падне. Първи път като идвам, да мога да падне. Като си сакат. Какво съм сакат? Сложи нещо. Аз как не падам? Ти знаеш, че поне е остров. Аз като не знам и продължих напред и ще падна. Учен съм ще две нами. Я видим какво съм направил. Печки. Бата стомбрица ми. Ми трябваше ти дам толкова съм. Ти ми даде стол, аз само го направих на Stonebricks. Аз ти викам, ми трябваше ти дам много стол. Какво ще правиш? Ферма. 1, 2, 3, 4. Пак и също. Да. Мисля по-нататък да си направя автоматично. Престани Не ми трябва да не се мой. Като не ти трябва да ги фърли във водата. Но ги фърля в честа. Да. Тук имаш 15, дам още 5 да съм 20. Така. 1, 2, 3, 4, 5. Човек, някакъв скелет, яко ме цепи. Къде, бе? Не знам. Да, ти сам си се сепи. Фак. Сега ще трябва ходя чак до там. Чакай до там. Затова имам ендер перла, че да не дойде. Ще карам ендер перла след това. Тук който ще го направя. Много кефи. Кай нещо, бе, с тия мълчахме в този клип, че става някакъв тъп. Сега. 1, 2, 3, 4, 5. Слагаме тук това. Тук. Какво да кажа, човек? Нещо. Нещо.
Тъй. Сори, че те изгрих в тревата, но само това пъти. Аз ще го прибра. Да, 100% ще ти трябва, ето. Кое ще ми трябва? Е това. О, мъга, бе. И мен ще трябва и... Аз имам 40 и нещо. 49. Да, но мен ще трябва и си да се отърват пърлежите и това. Искат да ме лазят. Да, аз махнах половината торчове. Сега. Ще сложи един торч на къде. Това на всяка е свет. Тук не е свет. Тук дори могат да се спавни и един клипа. Аз малко се прибирам, защото нямам много храна. Окей. Аз не съм сложил вода, бе. Тук сложи вода отдолу. Аз викам да сложим вода. Викам, чакам да видим. Видявам. Викам, аз сложи вода. Ти готвим да го правиш. Не много кеф. Са. Май трябва да поставиш още не си поставя там да трябва. Ние сме общо в сървъра, по принцип сме колко? 5 човека. Не знам, един нали го бавно включая, също и бяхме 6, 5 сумани. Но той един нали там нещо си стрил Майнкрафт. Сега сме на 4. Да. Сега сме 4. Той има на седмица, ако не влезе на седмица. Ще влезем две. Не влезе и го махнем. Той в Майнкрафт се каза Костана. Нали Фокс каза, че някаква жилка е разтегнал. Да, това какво трябва да си изтрил Майнкрафт. Първо си го изтрил и после стане нещо. Се разтегна нещо. Сега, ако няма спин, да сложиш тук един торч. Че не искам да го нападат. Чай. Къде ще слагаш, бе? Тук един торч сложи. Така. Тук после сложиш един блок ли ще изтрил. Трябва... Както спомер това е. Много не брат. Ама гъбе, какво? 200 човека съм писал. Те ще гледам си какво съм писал. Абсолютно също. Ома гъбе. Ще трябва да си правя още слабове. Батъл померът от всекъв. Са. Не отръзни такива лапници като Що? Какво прави? Какво ти вика? се бългазува. Ама гъбе. Сега трябва да... Добре, това ще го сложа. Те как стана ден? Не знам. А то вечер ли беше? Не. Аз видях, че ставаш вечер последен. Това. Тук с Дрен бях с Skype. Да. То за 2 секунди ще стане ден. Ти...
Тия Той 20, да крави. тия 25 пак няма ми стигнат. Те ще помогнат. Да, с едно, перфектно. Имам хубаво още много. Много ми. Чай, аз ще ги таковам тук с Бон Мил. Ай, ти ги слагаш ще чу. Ма после всичко за мен е. Имам крави. Това и аз имам крави. Те ти трябва да се минат. Заеби. Пак не си. Заеби. Сега трябва. Това посях морков без мали. Какво си посял? Морков без да искам докато хапах. Добре. Сега какво ще ми трябва? Да. Един крафтинг тейбъл, да слушай. Или не, ще взимам, че едната ферма тук на крафтинг тейбъл по света, а другите две няма. Да бе, аз уж мислех да слагам, па не съм служил. А за какво направих 3? Аз... Колко си ден имаш? Еми 0. Искаш да ти дам аз му. Не. Че да направиш поне такова, енчантинг тейбъл. 4. Да, може. С малко ти е духовно. Са, какво друго ще ми трябва? Ще мързи си. Да. Опа. Седи ли там? Не. Едната крава е пораснала. Видя. Едната крава няма да ще храни. Нека се целуват. От целуване се получават малките. И... Че то ти крави ме свалят. Но само не гледаш ги, бе. Сега сме извадили пшеница. Не е ясно. Къде е моркова, къде ти посадил? Не, аз се го взех. Тогава за какво ги чупа? Аз казах, Да, хора, това беше от нас. Аз бях Overgaming BG. И до скоро.